Файк, тук нашият хим. Така. Оооо, мале бас яката карта. Леле мале. И сега ще видиме колко яка. Откъде е изкопаве? Така. The Forest. Аре, стига бе! Пак ме вкараха в кабинка. Бак ти ма умниците. Бак ти ма умниците. Кой е тоя? Разбери ли кой е тоя? Кипам го открито, повече никога няма да влезе. Их, монстра, тука ме думна. Един чир колко пари са, брат? Стотинчици, отде да знам. Един. Баки. Те, чакай, мене... Мене ме разбиха. И да, аз са, за кво? Цял дед матч, кво? Вътре ще се стоя? Вие не мога да ме убиете, аз не мога да излезна. И кво правим са? Аз директно ливам. Их, монстра, не го видях. Леле мале, садърче. Садърче, мадърче. О, ея! Стига бе! Повече няма косъм такива работи. Е, сад работите не са виновни. Е, монстре, защо се появяваш се пред мен бе? О, да те шибам, чай сега, да вонката той ще ме разбие по килове. А не, си ме разби, окей. Добре бе, нека дойде някой да се опита да му убие, ако изобщо може. Ма аз не знам къде си. Пела кабинка съм. Къде си, брат? Цялата държава пита, къде си, брат? Там при един вагон. Айде, бум, бич! Ето има много вагончета. Тоз пак ще ме пали с молотовки. Goodbye, motherfucker! Net to just subscribe! Мерси да сте, бро! Лав за теб, добре, още в твоята армия, бро! Мерси да сте, лав за теб, бро! И 2600 бита! Holy fuck! Нов рекорд имаме май! 2600! Holy fuck! 2600! О, това е нов рекорд, 100%. Ето го Илянката в кабинката! Hello, my friend! Айде, убийте ме, бе! Затворникът! Добре, бе, айде, опитайте се да ме убийте, ако може изобщо. Ти в моят отбор ли си? Не знам, май не. Не, не съм. Еми, ай се пробай, бе, човек. Е, чакай малко. Какво правя са? Чакай малко, че... Не! Как ми свършиха амуниците, бе? Аре, гръмнете ме. Те те дупчат тука в тази кабинка, ама нещо не ти се получава. А! Аз убих Firehex, обаче мене ме думнаха. Мале, те са много, бе! Ето го в кабинката. Илян кабинец тия му викали. Еее! Значи те много се... Какво? Спаунаха се някакви на пъсата, човек. Леле, мале. То спаунаха. Има хак, има хак, да. Те казват. Значи, кой е хакера тука просто... Да си отива... Не знам, ако разбера кой е повече, никой няма игра, така че не се оправя. Не, аз ако разбера кой ще го намеря и ще му направя братче на тоя. Ех, оцелиха ме. Shadow Sad, защо па сад, брат? Не става, не могат да ми... Оу, я, мерси за вчера, бро, лов за теб! В момент сега, когато съм фокусиран и не мога да прочита какво написа. Монстър е, монстър е, you ended the streak of monster. Айде, довиждане, брат. Айде, довиждане и от теб, и от мен. Ох, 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 ох. Ей, монстъра ме плъгна. Аз граната му казва да те убием. С граната, да, с граната може да стане. Ей, убийте ме тогава, що може. Е, чай са, аз тука те ме стрелят, аз с теб се занимавам. Уу, yeah, boys, битове, ха-ха-ха, леле мале. Това е опасна битка обаче. Леле, ама чакай, той е хакера. Кой е хак? Не знам, някой гърми, яко. Кво става? Гърмита. Шибан букука е това е. Не бе, не, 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 без лошо, без лошо. Чай са, кой е първи, кой е първи? Ооо, е, аз съм първи. Така. Дувца, дувца, какви са тия тука? Ето го бе, Илянката е на свобода. Иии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 иii.
Това пистолет е много шивано, успокойте се. Аз съм кинг на битвата. Мале, 2700, нов рекорд. Леле, мале. Рекордите днеска се чупят. Уу, дабъл килче. Откъснаха ти главичката. Какви са тия бомби, бе? Кой е тоя мръсен хакер, бе? Кой пуска тия гранати тука? Леле, мале, какво става? Цялата карта е под бомбандиране. Леле, мале, играем с хакер. Аз се знам къде се намирам обаче. Чувствам се на Втората световна война. Америка ни бомбандира. Атомни бомби навсякъде. Края на света е близо, пичове. Ох, не знам, обаче аз съм на някакъв мега брутален килстрик. И тука ги... Ох, леле, мале, леле, мале. Някой ми прави двойници. Ох. Аре, хедшот. Ааа, тука двойници! Твоите двойници стрелят! Леле, мале, клонинги! Кво става тука, бе? Уху-ху, 3 минути. Мале, мале, мале. Най-дивото нещо, обаче до някъде развалено от хакер. Кво става, мале, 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 мале. Човек, ти имаш 1000 човека тука с твоето лице, глава. Оу, я, мале, Swift Rage, какви са тия, леле, мале, ноц. Тук направих ебаси комбото от трипал килче. Е, бяха много малко кръв. Мерси, че набрал лав за теб. 69 кила. Винаги го забелязвам 69. Мале, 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 мале. Няма спирачка. Не! Така. Мали, мали, ме ме страх. Той монстър е лефнал. То вие нямате шанс без него. Де, той направо ме изпържи. Ох, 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 ох. Леле, мале. Аз мога така и... Леле, мале, мерси от чера, бро. Само че, тука... В момента Биг Боса е хак. Как съм в кабинка? Биг Боса бил хак. Чули е тоя Биг Боса, дето е. Биг Боса, те знам колко си биг, обаче след малко ще си дадеш един биг шамар. Или направо един юмрук в лицето, направо ще останеш без нито един зъб, обещавам, брат. Капа, капа, капа. Е, Фарин, ти се получи, брат, за малко да се получи. Да, сега аз какво да направя? Не знам, а това е някакъв ретардясъл. Те се не убиват. Клонингите не убиват, ами да, брат, клонингите убиват. Ааа! Помощ! Не! Аз съм капан! Помогнете ми, господи! Караха ми мен! Не! Какво бе, ти да не си в кабинка, а? Акбар! Аз знам как да се спасявам! Хапчетата винаги са при мен! Аз знам как да се измъквам! Така, къде сте вие, малки мръсници? Мале, мале, мале. Най-трудният дед матч някога. Просто това е close impossible. Мале, на мен човек ми лагва направо. На мен направо ми лагва. Чера, what the fuck, брат, мерси от чера, love за теб, не знам, нищо не написа, просто ей така ги изсипа. Леле, мале, безсрамна работа. Мале, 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 мале. Аз трябвам на произволни посоки. И шибам.
Мале, а мен главата ми гръмна. 3, 2, 1. Мачо и на арбичес!